Деница Петкова от Gallup International Balkan и доцент Петър Чулаков са тук при мен. Здравейте и добре дошли. Добре заварили, здравейте. Тест ли е това наистина да ползвам определението, което даде Лена Бориславова за случилото се вчера, за борба с корупцията, за реформа в системата? Как го разчитате вие? Чухме и Асен Василев, който каза, че бухалката остава в ръцете на Делян Пеевски. И отделно, контраргументите пък на другите. Че с глобката искала прокурор в СГП, защото там имало много бандити в групата им. Да, без да обесценявам темата, защото със сигурност е изключително важно кой е шеф на антикорупционната комисия и е въпрос, който трябва да се разгледа. За тест не знам, но беше добра стартова позиция на предизборна кампания. В какъв смисъл? Тоест, за кого? Не мога да разбера. Удобен случай, в който всеки да се позиционира и да тръгне от някъде да развива своите теми, които явно ще са... Тоест яснота за тях самите. Корупция, антикорупция. Нали? Това ще е дебатът, около който ще се върти тази кампания. Надявам се, без да има сериозни очерняния на личности, което гледахме вече последните 2-3 години. Със сигурност не смятам, че е по някакъв начин нагласена или употребена тази тема, но в крайна сметка ясно е, че в последните дни на Народното събрание нямаше как да се вземе ефективно решение по въпроса. Защо е забавено това решение е съвсем, съвсем друга тема. Да, в крайна сметка, наистина от удобна позиция тръгват всяка една от партиите. Позволим това да си нажежат напрежението и да отправят поредните обвинения ни към други. Всички, които участваха в този дебат, не само едната страна. Освен за политиците, доцент Чулаков, разбира се, вземете отношение по отношение на тезата на госпожа Петкова, за това да е ясно кой и каква позиция взема. За избирателите стана ли ясно и ако да, какво? Едва ли е станало ясно за избирателите, според мен. Първи въпрос, който избирателите се задават, и аз си задавам и като избирател включително, е защо се говорят за борба с корупцията при положение и се карат при положение, че управляваха заедно колегите от сглобката, за да използвам израза на Росен Желязков. Иначе на мен много ми хареса това, което каза Антон Славчев, когато е председателя на антикорупционната комисия, когато са упрекнали, че не работи. Много ми хареса неговата теза, че той просто стоял зад колегите, които работили и така работил. Значи това мече ме цел в живота, като стана шеф един ден, ще стоя плътно отзад за тия, които работят и така ще работя и аз. А иначе, вижте... Следи процеса, може би. Абсолютно. Той се супервизира, просто така да се каже. Надзирател, супервайзър е това всъщност. Между прочим, от старогръцки епископос, думата епископ, е също това буквално означава надзирател. Открето е също и перископ, скопел е, което гледа. Да не стигаме по-далеч. Да не стигаме чак до там. Може да измислим просто е забавно. Аналогично именование преди имената и да ги поставяме. Някакъв смисъл, той е епископ, така да се каже, на тези в антикорупционната комисия. За това ви казах, господин Тутурче. Забавно е. Така, и? Вижте, ако следваме логиката на ППДБ, ако разсъждаваме логически, логиката на ППДБ каква е? Много аналогичен казус. Избора на нов главен прокурор. Те казват, ми те са във ВСС, те са изтекал мандат. Вече две години ми изтекал мандат, а краката им висят във въздуха. Къде се занимават сега накрая да тръгват да избират нов главен прокурор? Мандата на този парламент практически приключи вече. Датата на изборите всички я знаем кога е. Те се занимават сега да сменят шефа на антикорупционната комисия. И в този смисъл казвате същото. Къде се тръгнали да сменят шефа на антикорупционната комисия? Значи, едно от нещата, които всеки, който така е малко скептичен към мантрата за демокрацията, знае, че демокрация, гласувания, правила, органи и така нататък, но всякъде си има такива процедурни хватки, които се прилагат. Сега, аргумента обаче на Продължаваме промяната демократична България тук е, че тази комисия не работи за противодействие на корупцията и няма никакво противодействие на практика на корупцията, твърдят те. И отделно, директно я пришиват към Делян Пеевски, като негова бухалка. В този смисъл има ли резон да се бърза да се сменя шефа или абсолютно дори и това не е достатъчен резон за вас? Нали управляваха заедно с Пеевски? Просто последно изречение. Нали управляваха заедно с Пеевски? Сега изведнъж Пеевски им стана голям трън в очите.
със сигурност имат основания да говорят, че не само тази институция, ами много други институции не работят в нашата държава, и то вече доста време е, поради изтекал мандат на техните управници, поради някаква незавършена реформа, която е планирана, но не осъществена, и поради доста добри намерения, по които си вървим по пътя към МАДА. Темата с Делян Пеевски наистина ще е основна, и така виждаме, че и по време на кампанията. И по време на кампанията. Може би, айде да не влизаме в това как винаги ще се спори за качествата на един или друг човек, защото аз съм много против и затова и казах, че не мисля, ще да има очерняне на личности, да има обвинения спрямо техните действия. Но там ще е фокуса, особено за част от партиите. Може би това ще е и основната линия, по която ще се позиционират. Готов ли съм да работя с Пеевски или не? Превръща се за пореден път той в централна фигура за нашата политика. Сега, наистина, с оглед на това, което се случи в предишното народно събрание, ППДБ имат нужда от някакъв вид ясна еманципация и отделяне от неговият образ. И ще се използва всяка една възможност, за да кажат, нямаме нищо с това. Добре, обаче, специално за тях, ето самият доцент Чулаков преди малко го каза, той веднага стои въпроса. Как сега мислите така и сте против модела Пеевски, против Пеевски, против всичките институции, които държи Пеевски, отново цитирам техни изявления, а пък управлявахте с тях. Колко лесно ще бъде това дистанциране се чрез? Няма да е много трудно. Доста краткосрочна е паметта в българската политика, и при положение, че има и толкова наситени с скандали, събития, противоречия и всякакъв вид кризисни ситуации няколко години, и то имаме едно пренасищане. Ако е едно събитие, да, то ще се помни завинаги, но то е скандал след скандал, а и конфликт след конфликт. Даже начинът, по който ние започнахме помежду си, нали, това по принцип би трябвало да е нещо голямо, което да се обсъжда сериозно, може би да предизвика и сериозно обществено недоволство. Пренаситено е обществото, пренаситени сме и ние такъв тип събития и някаква невъзможност да се проведе конструктивен дебат. И от тази гледна точка, да, грешки и недоразумения бързо се забравят поради факта, че след тях следват още много. Доцент Чулаков, по отношение на лесното дистанциране от Пеевски при Продължаваме промяната и Демократична България? Няма как да се случи толкова лесно. Да не говорим, че според мен и това част от нашата работа като коментатори и анализатори, да ги припомняме тези неща. Мисля, че и паметта на избирателите не трябва да подценяваме, защото не е толкова къса. Видя се на последните избори, че те загубиха половина от избирателите си заради участието в сглобката. Поне аз такава теза бих защитил. Сигурно може социологически, емпирично да се търси други причини, но според мен това е основната причина, не е тайна за никого. Така че сега тези жонглирания доскоро за или работихме съвместно и правихме конституционни проекти, правихме конституционна реформа, ППДБ, правихме конституционна реформа заедно с Пеевски. Той беше, ако не носещата града, а някой би казал просто духът на сглобката. Без модела, без участието на Пеевски, тази сглобка нямаше как да се случи. И вчера... Това беше и аргумента всъщност за тази сглобка, конкретно с ДПС Конституцията. На нас ни трябват гласове, ще търсим от ДПС, заради Конституцията. Така че този опортюнизъм, това е което казвам, този политически опортюнизъм има много висока цена. И тази цена избирателите виждат и ни я прощават. Така че, според мен, трябва малко по-последователни да бъдат от ППДБ. Чух една много интересна теза, всъщност, че защитена от Симеон Дянков, която така циркулира и с медиите и предизвика и реакции, и на мен ме заинтригува, че всъщност разкола в ДПС се е случил по линията на или под влиянието на Русия и на Кремъл. Изключително интересна теза. Тоест, че Доган като проруски политик или политик под влиянието на Русия е осуетил формирането на редовно правителство с министър-председател Росен Желязков. И всъщност Пеевски пък като истински евроатлантик, той е този, който се противопоставя на тези стремления на Ахмед Доган. Изключително любопитно.
Възниква въпроса, ако влиянието на Путин е толкова силно в България, защо Певски участва при формирането на, и беше, пак казвам, духът на сглобката, защо участва при формирането на това безспорно евроатлантическо правителство? Значи тогава Путин не се е намесил, намесил се сега, за да протегне крак пред Росен Желязков и при положение, че имаме служебно правителство начало с Димитър Главчев, който може да има забележки към него, но не е човек, който бихме изразили подозрение, че не е евроатлантик най-малко. От една формация, която ГЕРБ, която според мен се опитва да бъде на евроатлантическата писта. Така че тази теза също според мен не е добре аргументирана, но тя показва, тази интерпретация на господин Дянков показва до каква степен просто се жонглира с името на Певски в българската политика. Как той преминава от ада в рая, от най-лошия до, айде не най-добрия, но полезния. Тоест, когато трябва, просто сме задължени да бъдем, как беше, съдружници по неволя, един класически филм имаше на времето, защото няма хора. И обаче избирателите ги виждат тези неща, според мен, и не трябва да ги подценяваме. И това си личи по спадащата избирателна активност, личи си по отлива от подкрепа за политическите партии. Между другото, ГЕРБ загубиха 140 хиляди гласа. Много си говорим за това как ППДБ са загубили 300 хиляди. Но всички губят, включително и ГЕРБ. Но и ГЕРБ загубиха. И то не са малко. И 140 хиляди никак не са малко. На точно така. На избирателната активност. Госпожо Петкова, какво следва от тук нататък тогава? Имаме вече. Общо взето, разпада на формациите го видяхме. Видяхме какво се случи в Движението за права и свободи. Всичките саги, чудеси в Централна избирателна комисия с прословото съдебно решение на Върховния административен съд, което също породи доста сериозни коментари от юристи. Ма като тегнем чертата, ще имаме две ДПС-та на изборите, имам предвид. Двете ДПС-та ли обаче ще влязат вътре? И всъщност, кое от двете ДПС-та може да бъде партньор коалиционен на ГЕРБ, например. Да, ако те за съжаление, много ми е трудно да предвидя дали ще влязат. Това труден избор не ще бъде за Борисов също така. Да. Много ми станаха въпроси. И двете ДПС-та или само едното. И ако е само едното, кое ще е? И това ще е някакъв доста сложен въпрос, който май ще разберем чак в края на изборния ден. Сложен макар, защо? Каква е гледна точка? Защото аз тук прибавям наистина и решението на Борисов, защото то е политически ход, който носи след себе си вероятно някакви процеси. На този етап бившите партньори са партньори, участници в сглобката, като че ли се опитват наистина, коментирахме, да се изолират по някакъв начин, да очистят името на Делян Пеевски от себе си, от своя имидж. Той става неприемлив партньор за тях, дори и да влезе. Той най-вероятно ще си осигури своята подкрепа, така или иначе виждаме, че неприемлив има... Неприемлив за ППДБ, има такава... обаче неприемлив ли е за ГЕРБ? На този етап и те дават такива заявки. Ще видим след изборите какви ще са, но на този етап, като че ли за всеки един от бившите участници в сглобката, той е неприемлив партньор. Тоест, и той е силен участник. Че отново Делян Пеевски влиза в изолация. Има своите възможности да влезе, има своите, като че ли вече изградени някакви устойчиви структури в различни общини. Можем да очакваме. Но там тата кой ще работи с него и дали той няма да стане основното нещо, което обединява нова сглобка. Тоест, ако предишният мотив за сглобката беше за да може да бъде страната ни с ясно заявена евроатлантическа позиция, то сега може да бъде, за да може да попречим на Делян Пеевски да има влияние в политиката. Проблем е, че той се заявява като най-големият евроатлантик. Тоест, как ще го решат този въпрос е много интересно. Има и нещо друго, което аз пък виждам като положително в тази цялата сложна ситуация. Явяването на Делян Пеевски отделно и някакво ДПС на Ахмед Доган отделно ще покаже в крайна сметка каква е силата на този човек в българската политика, каква е неговата реална подкрепа и по какъв начин може би тя се осигурява. Тоест, винаги се явява той като част от друга партия. Ние сме го приемали като лидер, може би последните години, особено когато беше съпредседател, но не и самостоятелно. А доста се говори какво е неговото влияние и значение. Ето сега ще го видим самостоятелно и ще бъде ясно какво е неговото влияние и значение. Това ще е нещото, което ще ни се изясни. Доцент Чолаков, по отношение... Ще кажа, малко да репликирам. Ние видяхме вече каква е тежестта на Делян Пеевски. Няма нужда да доказва. Самият факт, че ДПС се разцепи на две, е какво повече да доказва. Нали имаше драма около Мустафа Карадая?
Имаше драма около Лютви Местан. ДПС не се разцепи. Разбирате ли, това е истинския критерий за това, че иначе се сменеха каквото каже почетният председател Доган и си заминават. Може си Карадая, може си Местан, може си много витиеват оратор, да, нали, така натък. Тук е един човек, който не е етнически турчин, отива и казва не, няма да ми нарежете и да ми казвате какво да правя. И партията се разцепва. И хора като Йордан Цонев и други, и така натък, които иначе са много обиграни и много така усещат на къде е духа вятъра, хоп, се приобщиха, както ключови се казва. Ключови лица. Моля? Много добре познати ключови лица от традицията на ДПС. Така че според мен Певски тук доказва своето. По отношение на тежки избор, който... Въпросът е, извинявайте, ГЕРБ... Точно, дали ще може да се... Ето, значи, какво ще е политическото решение? Много добър синхрон, точно това исках да кажа. ГЕРБ няма да имат никакъв проблем с това да се прегърнат с Певски, според мен. Даже бих казал, то не е градска легенда, то е до голяма степен е така. Има лично напрежение, противоречие между Певски, между и Бойко Борисов. Не са добри отношенията между тях, но Борисов е показал, това е едно от големите му качества като политик, той е прагматик. Той ще изчака да види как ще се развие кризата в ДПС и с този, който излезе победител, този, който изплува на повърхността, никакъв проблем няма да има да се прегърне с него. Виждате, той дава сигнал изключително и към БСП обаче, сега. Ако на ГЕРБ коалиционни партньори се продължаваме промяната Демократична България, тази прегръдка би била проблемна. Това питам. Готов ли е Борисов да вземе такова политическо решение, че се дистанцира? Това се иска от него, между другото. От продължаваме промяната Демократична готов България. Готов е да вземе всякакво решение. Той е показал, значи тук някой би го определил като върха на безпринципността, друг би казал, че това е класическия макиявелизъм, който въплъщава Борис, но така ли, значи това няма да му е проблем. Какво е казал, какво е правил до този момент? Казвате всичко обикновено е предпоследно. Да, включително си, да отвори си вратата и към ППДБ, отвори си вратата към БСП включително за някаква такава сглобка. ИТАНА, между другото, за някаква нова такава сглобка се заговори. Това е много интересно също като тема, като сценарий. Така че Борисов е готов да играе във всички посоки. Той не се ограничава с нищо. Не казва няма да играе с този или с онзи. И това е правилното в тази политическа ситуация. Благодаря ви много за този разговор. Аз ви спрещам на живо в студиото и чакам мъжурото с нетърпение следващата ни среща, за да видим какво ще покаже социологията. Ще бъде много интересно да видим наистина кое от двете фракции на Движението за права и свободи ще влезе и как ще започнат разговорите и на база на тези джентълменски споразумения и писма, които си разменят пък ГЕРБ и продължаваме промяната Демократична България. Хубав ден ви желая. А сега, уважаеми.